сервер. Значи, влизате в minecraft.net download, ще има линк в това описанието на клипа. И търсите minecraftserver.exe. Теглите го, аз вече съм го стеглил, няма го тегля повторно. Правите си папка на десктопа, поставяте този файл там и го пускате. Той ще ви заради тези неща, но по-късно. За първ път, като го пуснете. Ето, аз вече съм го правил всичко. Готово. Вече заредил. Като напишете сейв, едно неща на инди китайски, всички играчи вътре в сервера виждате това. И много важно, като го искате да го спрете, не натискайте тук, ще се бъдне целият сервер. Пишете стоп. И е готово. Тук сейфа сега. Тук са нещата в сервера. Порта не го бутате. Тук е името на мапа. Тук на сервера на Minecraft, нещо такова да се каже. Максималните играчи тук. PvP-то, онлайн мод, Texture Pack, Hardcore, Snooper, Spawn, Likely. Вижте си го прочете. Тук е максималната височина на строение. Това е. Бързичко стана. Тук са селата. Тук се сейфат всички играчи. А когато искате да направите някой админ, влизате тук и му пишете името, както аз съм направил. Тук е лайтлиста, тук е сервер лога, всичко, което става вътре се записа там. Тук са банатите IP-та, а тук банатите играчи. Добре, дано да съм ви помогнал нещо. Не забравяйте да се абонирате, да харесате и да коментирате.